Колко богати са българските политици, колко бедни са техните избиратели. Ще коментираме сега с икономиста и бивш депутат от Има такъв народ, Мика Заекова. Здравейте. Здравейте. Видяхме какво притежават хората, които вземат публични длъжности у нас. Как оценявате тези пари, сметки, имоти? Ами вижте, стига да са спечелили често, няма никакъв проблем. Нали? Но аз си мисля, че след като са декларирани, са спечелили честно. Е, сигурно господин Пеевски има доста повече милиони. Абе, честно дума да ти кажа, аз ли пропуснах, но тъй като се говори, че сега Капаконти ще разследва Слави, защото не бил подал декларация, ами такъв депутат беше Бойко Борисов, ама не видях неговото имане. Ами да, той и Слави Трифонов още не са подали финалните декларации, но мисля, че има някакъв удължен срок, който още гоним. Ще следим да видим дали ще го подадат. Да, не си подал декларация, това е поправило, да, може да те накажат, да, е каква глоба да ти сложат, ама не чух, ама думичка за имането на Бойко Борисов. Ще ви поканим следващия път, когато излезе и неговата финална декларация. Но въпросът, мисля, който хората си задават, когато виждат тези големи суми, големи имоти, може ли политиката в България да направи богат? Еми, ако си бил в тия 10 години, които управляваше ГЕРБ, сигурно може. Сигурно може, защото корупцията беше нещо страшно. А тия големите пари се печелят от корупция. Тук давахте преди малко за контрабанда на цигари. Това е дребна риба цаца в сравнение с това, което вие видяхте. Нали? Ръсуваха един господин, дето изнасял в турби пари. Е, ние ще се помучиме това ако не да го ликвидираме, поне да го намалиме, защото ако си спомняте от нещата, които договорихме, банките са длъжни вече, ще бъдат длъжни, да? Като влезе новото правителство и се промени закона, ще бъдат длъжни да докладат за всяка кешова транзакция над 10 000 лева. Ще си говорим за новото правителство след мъничко, но кажете, има ли политик, който най-много ви впечатли от към финанси? Да, разбира се, Делян Пеевски. Там беха милиони и то, ама тие са малко милиони, предполагам, че има повече. Тоест, казва се с неговата заплата, че няма как да бъде превеждана заради запорираните сметки по закона Магницки, не бива да ни притеснява. Не бива да ни притеснява аз. То май и управляващите до сега не ги притесняваше, защото, разберете, никога американците няма да споменат име, което не е добре изследвано. Нали? Защото там департамента по финанси, разузнавателните служби, всички са включени, за да може да се докаже нещо, което наистина не е добро. И изведнъж България да цъфне с имена, това е много, много притеснително. Да, ще видим хоризонта на новото правителство, дали ще успее да се справи, ако разбира се има воля с казуси като този. Вчера беше подписано коалиционното споразумение, да. Не видяхме обаче една обща снимка, видяхме три отделни подписвания на коалиционно споразумение. Какво означава това? Ще могат ли така наречените коалиционни партньори да партнират, при положение, че дори за една снимка не успяха да се съберат? Аз мисля, че няма проблем. Няма проблем. Вие знаете, че много различни по своето естество партии влизат. От една страна левите, това е БСП, нали? От друга страна е Да, България, с крайно десните си виждания. И всичко това те го направиха, за да се съберат в една коалиция в името на България. Ще се разберат ли обаче дългосрочно? Надявам се на 4 годишен мандат. Ако са умни, ще го направят. Кирил Петков често пъти е споменавал, че ви имате близки отношения. Да, аз харесвам тези момчета. Харесвам ги и си говориме и си споделяме. Понякога път ме питат. Когато ме питат, тогава давам макъл. За какво не ви послушаха? За сега не мога да се оплача. Слушат ви? Да, но аз никога не давам мнение в аванс. Ако ме попитат за дадено нещо, да. Познавайки обаче Кирил Петков, какъв според вас ще е най-големия проблем, с който той би могъл да се сблъска, ако бъде гласуван и избран за бъдещ премиер на България? Абе, няма да му е лесно. Никак няма да му е лесно.
Най-големият проблем за мен е съдебната система. Вярвате ли, че той ще получи подкрепа от БСП, пък и от Има такъв народ, защото Демократична България, знаем, че това е една от основните им тези. Вярвате ли, че той ще получи необходимата подкрепа, за да прокара съдебната реформа? Да, но разберете, че ако наистина трябва да се направи съдебна реформа, му трябва друго мнозинство, не това. И така, че той ще се получи да направи в рамките на това мнозинство обикновено някои поправки. Няма как да се справи с главния прокурор на този етап. Не вярвате, че ще получи подкрепа от другите партии за евентуално една по-мащабна, по-голяма съдебна реформа? Моля, това просто абсурдно. ГЕРБ да го подкрепи, за да промени статута на главния прокурор, не. И там ще бъде трудното, защото е европейската, аз не съм юрист, но все пак от това, което прочетох по бележките за плана за възстановяване. Притеснява ли ви това, че има 40 корекции, плана за възстановяване? Ако трябва да съм честна, повечко са. Така ли? Да, повечко са. Да, притесняваме. Притесняваме, знаете ли защо? Защото имаме 2 месеца. Освен това, ако внимателно са следили какво се договаряме на експертно ниво и какво е записано в споразумението, ще видите, че ние сме планували плана за възстановяване в раздел финанси, да бъде прият на 31 март. Имаме 2 месеца да поправим сега нещата, те не са малко. И ако той е прият на 31 март, някъде през септември вече ще бъдат готови дълговите разчети. Тоест, кога ще получим парите, евентуално, ако въобще ги получим някога? Да, ще ги получим, ама някъде август-септември. И на финала да ви попитам, съкращенията в държавната администрация, 30 000 души трябва да загубят местата си, по думите на Асен Василев. Вие бихте ли подкрепили как тази идея? Пък, да, да, да. Знаете ли защо? Защото, ще ви дам един пример. Имам племеничка, която работи в едно министерство. И ми казва, Лелео, преди бехме 2, а сега сме 6 в една стая. Защото, значи, освен на работещите пенсионери, които волно-неволно ще трябва да отстъпат на младите, нали? Има много клиники. Хора поставени в особено на висшите нива в държавната администрация, просто да получават заплата, но не са полезни. Разбирате ли? Става въпрос за ефективност на работа. Освен това, не само защото има клиники, а защото ние вървим към електронно правителство, към дигитализация. И при тази ситуация е съвсем естествено гишетата от 7 да станат 1. Добре, как ще премине и тази реформа? Ще следим и ще коментираме с вас отново. Мика Зайкова от Има такъв народ в студиото на